Маншон, полуобувка и мъхеста брада. Първа глава. При сладоледа. Веднъж съвсем случайно се срещнаха 3 чудни човечета. Мъхеста брада, полуобувка и маншон. Те бяха толкова дребни на ръст, че когато се събраха при продавачката на сладолед, тя ги взе за някакви джуджета от приказките. Пък и наистина правеха странно впечатление. Мъхеста брада имаше мека брада от мъх, по която растяха чудесни червени, макар и миналогодишни боровинки. Полуобувка носеше обувки с отрязани носове, та да може да върти накъдето поиска пръстите на краката си. А маншон бе навлякал огромен маншон, от който навън стърчаха само върхът на главата и крайчецът на петите му. И ето, те вече лижаха сладоледа и любопитно се взираха един в друг. Извинете, не се стърпя и пръв се обади маншон. Може и да греша, но струва ми се, че има нещо много общо между нас. Ами сигурно, защото и тримата сме си едни и същи смелчаци, съгласи се полуобувка. Мъхеста брада откъсна от брадата си няколко боровинки и ги подаде на новите си познати. На сладоледа му отива киселичко, добави той. Ако нямате нищо против, нека пак да се съберем, предложи маншон. Ще си сварим какао и ще си побъбрим. Чудесно, възкликна полуобувка. И аз бих ви поканил, но си нямам дом. От дете се скитам по света. Като мен, промълви мъхеста брада. Какво съвпадение, ахна маншон. И при мен работата е горе-долу така. Май ние и тримата сме родени пътешественици. Той хвърли книжката от сладоледа в кошчето за смет и вдигна ципа на маншона си, който бе така направен, че да се отваря и затваря с цип. Като изядоха сладоледа, полуобувка попита. Не смятате ли, че трябва да се сдружим? Да се пътешества в компания е много по-весело. Ами разбира се, с радост се съгласи мъхеста брада. Просто чудесна идея, просия лицето на маншон. Направо крилата мисъл. Значи решено, отсече полуобувка. Само че хайде преди да вземем генералното решение, да си купим по още един сладолед. Мъхеста брада и маншон веднага се съгласиха. После маншон пак взе думата. Знаете ли, аз имам автомобил. Можем да го превърнем в къщичка на колела. Какво ще кажете? О, проточи мъхеста брада. Иска ли питане? Нямаме нищо напротив, потвърди и полуобувка. Много е удобно да се пътува с автомобил. Ама ще се съберем ли в него и тримата, замисли се мъхеста брада. То е нещо като автофургон, успокои го маншон. Ще има достатъчно място. Полуобувка закачливо свирна през зъби. Наредихме се. Да, облегчено въздъхна и мъхеста брада. В края на краищата, както се казва, щом е тесен домът, сърце да е широко. А къде се намира сега този дом на колела? Обърна се полуобувка към маншон. До пощата, отвърна той. Преди малко изпратих 2 дузини писма. 2 дузини? Зачуди се мъхеста брада. Толкова много приятели ли имаш? О, не, напротив, смутено се усмихна маншон. Нямам никакви приятели. Пиша сам на себе си. Изпращаш си писма до теб? На свой ред се зачуди полуобувка. Там е работата, че много обичам да получавам писма, каза маншон. Но си нямам приятели, безкрайно самотен съм и затова реших да си пиша сам. Изпращам всичко до поискване. Пускам писмата в един град, пътувам до другия и там ги получавам. Във всеки случай, това е много оригинален начин за водене на кореспонденция, отбеляза мъхеста брада. Наистина хитро измислено, съгласи се и полуобувка. Да си вземем ли по още един сладолед? Непременно, отвърна мъхеста брада. И аз нямам нищо против, рече маншон. Но сега да опитаме шоколадовия сладолед. Малко по-скъп е, но заради тази наша неочаквана чудесна среща си струва да прежалим някоя и друга пара. Всеки от тях си поръча шоколадов сладолед. Хубав е, наруши настъпилото мълчание мъхеста брада. Къде по-вкусен от обикновения?
И сумтя полуобувка. Просто превъзходен крем, съгласи се и Маншон. Как? Изненадан го изгледа мъхеста брада. Крем ли каза? Ядем шоколадов сладолед, ако не се лъжа. Много ви моля за извинение, смутено промълви Маншон. Наистина, шоколадовия сладолед не е крем. Но аз, когато съм особено развълнуван, много лесно обърквам имената на сладките неща. Защо се вълнуваш така, когато ядеш шоколадов сладолед? Зачуди се мъхеста брада. Какво има тук да се вълнуваш? Но аз не заради сладоледа, обясни Маншон. Просто от радост, че се запознахме. Това ми е тъй приятно, както се казва. Целия си живот прекарах в самота и ето изведнъж открих такива мили приятели. Как да не се вълнувам? Възможно е, обади се и полуобувка. Но сега пък шоколадовия сладолед ме разтресе от вълнение. Той наистина трепереше и лицето му бе посиняло. Май множко ти дойде сладоледът, забеляза мъхеста брада. Да, така е, съгласи се полуобувка. Повече не бива да едеш, изплашен викна Маншон. Ако трябва, ще си вземем сладолед за вкъщи. Имам си хладилник в моя автофургон. Тъй ли? Ахна мъхеста брада. Браво! Плесна с ръце полуобувка. Ще се запасим поне за 8 седмици. Но има още нещо, продължи Маншон. Хладилникът работи само когато автофургонът е спрян. В движение моторът страшно много го затопля. Измънка полуобувка. Какво ще правим? Запита Маншон. В такъв случай ще минем и без запасяване. Намръщи се мъхеста брада. Няма как, съжали Маншон, но не искам да ви натрапвам своето мнение. Ох, пръстите ми скоро ще се превърнат в ледени висулки, оплака се полуобувка. Дано да ги изгрея някак си в този автофургон. Да вървим, значи, махна с ръка мъхеста брада. Честно казано, горя от желание да видя този автомобил. Благодаря, кой знае защо, отвърна Маншон. И те тръгнаха.